Казвам се Евгений и идвам от Карансебе. Казвам се Амалия и съм в Германия от 7 години. Казвам се Мариус и работя в селското стопанство като шофьор. Искаме да ви покажем как изглеждат квартирите, които компаниите са подготвили за нас и ни дават под наем. Ние сключваме писмен договор с компанията, в който, освен всичко останало, е посочена и наемната цена. Оборудването и размерите на помещенията за настаняване се регулират от закона. Това означава, че разполагаме с достатъчно и чисти жилищни, спални, санитарни помещения и места за хранене, които са на разположение извън работното време. Тук във фермата всяка стая има собствена баня с душ и навсякъде има достъп до Wi-Fi. Когато пристигнем, ни запознават не само с оперативните процедури, но и с вътрешния ред. Те включват теми като почистване, изхвърляне на отпадъци, забрана за пушене в квартирата или използването на малки лични електроуреди. За противопожарна защита в цялото жилище са монтирани детектори за пожар и дим, в допълнение към ясно видимите пожарогасители. Ние намираме материали за първа помощ централно в квартирата. Плакатът «Първа помощ» ни информира за незабавните мерки и важните телефони при инцидент. Те често се предлагат на различни езици. Тук в нашата фирма има гардеробни пред дневните и спалните помещения, където можем да съхраняваме работни обувки и лични предпазни средства. Дори дрехите ви да се намокрят, тук могат да изсъхнат добре. Обикновено нашите спални и жилищни помещения са отцепени и само ние можем да решим кого да пуснем вътре. Всеки от нас има собствен гардероб за личните си дрехи и всичко, което носи със себе си. Тук в това жилище имаме малък сейф за нашите ценности. Всяка стая има прозорец навън, за да може да се проветрява и да влиза светлина. Тук имаме завеса, за да не се вижда отвън, и дори ролетна штора за защита от слънце, така че стаята да може да бъде по-добре защитена от топлина през деня. Всеки има собствено легло, чисто спално бельо и място на общата маса. Помещението може да се отоплява и за преходния период. Изолирано е от студ и е изградено така, че да е устойчиво на вятър и атмосферни влияния. В малката баня има вентилация за отвеждане на влагата от помещението и предотвратяване образуването на мухъл. Някои помещения за настаняване имат и общи бани, разделени по пол. В предверието разполагаме с малко готварско и перално помещение с хладилник и шкафове за съхранение. В други фирми също има общи кухни или храненето се осигурява в столова. За почистване на дрехи има перални машини и подвижни простори. По възможност извън дневните и спалните помещения. Прозорецът осигурява важна вентилация. Всичко необходимо за почистването на квартирата може да намерите тук. За целта се изготвя план за почистване. Ако искаме, може и навън да правим скара. Вътре, в допълнение към жилищната и спалната зона, има обща всекидневна зона. Можете също така да намерите повече съвети за сезонна работа в Германия на уебсайта www.agriwork-germany.de. Това, което ми харесва в нашата квартира, е, че имаме комплект за първа помощ и пожарогасител. Електрическият кабел е много добър. От моя гледна точка, настаняването е добро. Супер добро. Следващата година ще се върна в същата компания, за да работя в селското стопанство.